Отново всичко се събужда за живот. Тази пролет е особено радостна за нашите кооператори. Последните решения на Централния комитет на партията за по-нататъчното развитие на селското стопанство им дават сили за нови трудови дела. От първите пролетни дни в голяма степен зависи каква ще бъде идната реколта. Битката за изобилие на селско-стопански продукти кара си по полята на нашата родина.